В какво ли не съм се качил? Това как вози? Как само кара? Значи от Рилският манастир по малките завойчета до София този автомобил ме караше, аз почти не пипах волана. Не ли, вика, страх ме, викам, спокойно, бе, това е изстредано стотици пъти, за да дойде сега. Няма така. Така че, точно като С-класата, точно и като това. Защо да не го сравнявам, като аз съм карал? Аз можех и да си купа Мерцедес за 100 бона. Ама не си взех. Защо да не го сравнявам, като човека ще ви срещна, който си продаде С-класа 2023 и взе Линкхоли, какво беше, което е точно и китайската, и каза феномен.